Добър ден на всички! Здравейте, приятели! Намираме се на град Плевен. Сграда, която подчертаваме паметник на културата. Вижте в какво състояние. Сграда паметник на културата. Липсващи керамиди. Медна ламарина, донадана с подцинкована ламарина. Няколко различни вида. Общо взето нещата са страшни. Това нещо не трябва да бъде допускано. Покрива тотал щета. Тук проблема е следния. Сградите, които са паметници на културата, са под егидата на НИНКН. Това е Национален институт по недвижимо и културни ценности. И много трудно се достига до ремонт. Трябва да напишат предписание, а както виждате, тук покрива не е пипан никога. Не е ремонтиран, комините са в окаяно състояние, липсващи керамиди, подала е на няколко места ребрата и така. И накрая викат нас да им направим оферта, съответно да я предоставят в НИНКН и да се задвижат нещата. Ако ви е харесало видеото, моля ви се абонирайте се за канала.